Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как да инсталирате Windows 7 на виртуален компютър. Аз лично го правя на виртуален компютър, за да мога да го заснема. Така, за целта аз използвам VirtualBox, а днес ще инсталираме... не знам, защо съм го отворил два пъти. А днес ще инсталираме Windows 7 Home Premium 64 бит. Топ. Така. Да, само съм объркал на нещо. Това не е с Windows XP, ще бъде с Windows 7. Така, това са характеристиките на самия компютър и по-точно вас не ви касае. Така. Тук само няколко неща по системата трябва да правя. 512 беше. Така. И стартираме машината. Така. След което аз ще дада самия файл, който е в ISO формат. Знаете ли, понякога ми е доста срамно да споменавам термините. Тук избирам самия файл. Да споменавам самите компютърни термини, понеже само ги чета и не знам как се изговарят. Надявам се да е правилно всичко. Така, стартираме машината. Сега Windows зарежда файловете. И първата стъпка от нашата инсталация ще бъде събирането на информация. Така. Чакаме. Така. След което се появява, тук би трябвало, както всеки път на Windows 7 се стартира, нали, самия Windows, и така и то се стартира. Така. Първоначално това е само инсталиране на Windows, примерно на нов компютър, а на мен тук така, на мен тук български език не ми е наличен, но за клавиатурата и часа и го има. Така, следващата стъпка, натискаме Install Now. Оплаших се, тук отвънка има фойерверки. Всъщност дали са фойерверки? Нека проверя. За всеки случай така. Не знам. Ой, някой келеш да се стреля тук. Така. Изчакваме да се зареди. Боже. За първи път се зарежда толкова бавно. Така. Тук трябва да се съгласим с условията за лицензиране на софтуера. След което е една от най-важните стъпки и то именно задаването на памет. Така. Тук това ни пита, нали, че Windows ще създаде друг диск. Аз по принцип не оставам незададено пространство. Всъщност. И затова се появяват два диска. Примерно C и D. Така, това е останалото пространство за този диск. И може да преминем към следващата стъпка. Следващата стъпка е самото инсталиране на Windows. Както виждате, то се прави по принцип само от компютъра.
компютър може да се рестартира няколко пъти. Затова бъдете готови и чакайте. Така, мисля, че второто се инсталираше най-бързо. Не съм сигурен. Така, но аз пускам на пауза и когато се свърши, така да кажа, когато се свърши, ще пусна. Без знаете процедурата, какво ви обяснявам на вас. Така, това е вече на 11%. Просто да подчертая. Просто да има нещо тук да се прикам. Така, това е почти на 96%, но искам преди това да ви кажа нещо. Сами преценете как да разпределите вашата памет. Да не е, примерно, да дадете на диска си много малко пространство, нали, незададеното пространство да бъде прекалено много. Така че сами преценете как да разпределите вашата памет. В зависимост от това, компютъра ви какви свойства има. Така, благодаря ви. Малко ще включа, когато се заради съвсем на 100%. Така, почти всички неща, които трябва Windows да инсталира, са инсталирани, остава само последното, а то е подготвянето. Така, чакаме. О, боже, вие май не е нужно да го виждате това. Така, нещата, които Windows трябва да инсталира, са вече инсталирани и тук вече трябва да въведем някои важни неща. Името на компютъра. Моя компютър ще се казва Христо, примерно, защото се казвам Петър. Така. След което тук за паролата, аз в принцип го пропускам и въобще не слагам парола на виртуален компютър. Така. Тук е времето да лицензирате вашия Windows. Тук може... какво спреш? Да. Махате, ако искате да въведете по-късно вашия продуктов ключ, махате отметката за квадратчето. Аз давам максимална защита. Това е часът. Давам 23, 11 и 7. Ами, какво да правя? Така, след което давам... няма значение. После, може по всяко време това да се промени. Така. И вече сте готови. Може да се насладите на вашия десктоп. Така. И ура! Вече имаме Windows. Така. Искам да включа звука, защото просто без него не може да стане. Няма драйвер. Сега ще видим дали има драйвер, може би няма. Да, няма. Или може би има, не съм сигурен. Така. И сега да правиме резолюцията. Така. Аз си давам на... Така, я да видим сега. Apply. И... Тада, ама не. Не е тада. И вече можем да кажем съвсем спокойно. Тада! Това е нашият нов Windows. Той на него трябва да му се сложи после антивирусна
Може да използвате AVG или Advanced или онази S-Note, но която вие прецените. После трябва да му се сложат драйвери, ако е нов компютър, ако не, не трябва. Те ще се запазят. Така. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и да съм ви бил полезен с него. Ако е така, може да е така. Ако не съм ви бил полезен, не ви е харесал. По-скоро, ако не ви е харесал, може да е така. Абонирайте се за канала ми, понеже често ще качвам такива видеа и ако за нещо трябва. Така. Следващото ми видео ще бъде с инсталиране на Windows 8. Пак ще бъде на виртуална машина. Но реших да инсталирам Windows 7, понеже той е един от най-предпочитаните Windows сове от, не знам, българи или от чернобрежни. Не съм сигурен. Но тук може да видите предишното видео, което беше за направяне на нов бутон като отделен диск, примерно C, D и вие може да си направите такъв отделен. Благодаря ви за гледането, довиждане и да.